Повечето хора мислят, че сърцето е само помпа, но то има собствена нервна мрежа и изпраща повече сигнали към мозъка, отколкото получава. Ритъмът на сърцето се променя според емоциите ти. Хроничният стрес буквално обърква сърдечния ритъм. Спокойното дишане го подрежда. 2 минути бавно дишане реално оказва влияние върху пулса и нервната система. Затова движи се, дишай дълбоко, спи добре. И това не е мотивация, това е биология.